Значи искам да споделя някои мисли така за доматената политика като цяло. Това, тези там десните, високите и другите високите там, нали, са домати сяти на 13 януари. Бяха страшно тънки. Като ги изкарах, просто горе-долу стъблото им беше толкова голямо. И през това време, тук колко 2-3 седмици са вече навънка, станаха доста сериозни. Те и вътре си цъфтяха така леко. Кога ще дадат домати, кога ще завържат, ще видим. А че листата, които съм ги направил вътре, почти всичките по един или друг начин ще отиват и се заменят с ето такива листа. Листа за навънка. Това е Early Pick от януари. Това е Subarctic Plantly от януари. И това е Early Treat пак от януари. Сега обаче не може да ги познаете. Те бяха толкова тънколяви, че просто идея си нямате за какво става въпрос. Така, само че тук има едно много интересно нещо. Самонасяли се домати. Никой не се е занимавал с тях. През зимата имам един термометър с температури, който помни всичките там, нали? И от 7 октомври до 3 май, което ми е зимата на мене, температурите бяха от плюс 18 до минус 45. Та ето това са доматите, които си раснат така, самораслеци. Така. Това тук е генерацията от 5 април, т.е. двумесечни домати, бързи, яростни. Последните дни беше нощ на 5, дневна 12, те си се развиват и не им пука изобщо. И